Джек Лондон. Цар алкохол. Моето увлечение от Оукландското пристанище успя да мине съвсем. Престана да ми харесва тази обстановка, целият този живот. Аз се върнах пак към Оукландската безплатна библиотека и започнах пак да чета книги. Този път с голямо внимание. При това майка ми твърдеше, че вече било време да стана по-сериозен. Поголял съм доста, стига вече. Време било да се заловя за постоянна работа. Пък и семейството ми се нуждаеше от пари. Починявайки си на всичко това, аз постъпих в една конопена фабрика и се задължих да работя по 10 часа на денонощие срещу заплата 10 цента за час. Макар че бях станал и по-силен, и по-ловък, сега получавах същата заплата, каквато и във фабриката за консерви, където работих преди няколко години. Наистина, тук ми обещаваха след няколко месеца да ме повишат заплатата до долар и четвърт на ден. От това време започва за мене период на пълна добродетел. Поне колкото се отнася до цар алкохол. Минаваха месец след месец, аз не турех в уста нито капка питие. Но аз бях още на 18 години. Бях здрав и физическата работа не повреждаше мускулите ми. Тя само ги укрепваше. Разбира се, като на всяко младо същество, беше ми необходимо развлечение. Нещо възбуждащо, нещо по-друго от книгите и чисто механически труд. Веднъж случайно наминах в Съюза на християнската младеж. Там царуваше здравият дух на спорта, но за мен всичко това беше извънредно детинско. Аз вече не бях момче, не бях дори юноша, макар че бях млад. Аз бях другарувал с възрастни мъже. Знаех тайнствени и страшни неща. Сравнително с младите хора, които срещах в Християнския съюз, аз бях от съвсем друг свят. Говорех на съвсем друг език. Притежавах по-печален и по-ужасен опит. Сега, когато се припомням живота си, започвам да разбирам, че истинско детинство никога не съм прекарал. Младеща от съюза във всеки случай не ми прилягаше. Тези момчета бяха много млади, много невинни. Впрочем, аз не бих обръщал на това внимание, ако те можеха да се сближат с мене на друга почва и да ми дойдат на помощ духовно. Но аз бях много прочел из книгите, много повече от тях. Оскъдността на тяхното практическо познаване на живота, тяхното духовно богатство, всичко това даваше общо такава крупна отрицателна величина, която надминаваше и здравата им нравственост, и здравите им занятия със спорт. С една дума, аз вече не можех да играя детски игри с ученици от подготвителния клас. Целият този чист, хубав живот беше затворен за мен благодарение на това, че аз вече бях минал школата на цар алкохол. Но все пак, когато настъпят нови, по-добри времена и алкохолът бъде съвсем изгонен от живота на хората, именно в клубовите ще ходят уния, които сега се влекат из кръчмите, за да завързват там познанства. Работих във фабриката по 10 часа на ден. Това беше бавна, чисто механична работа. А мен ми се искаше живот, искаше ми се да чувствам, че не съм само машина, която работи за 10 цента на час. Но в кръчмите вече не ми се ходеше. Имах нужда от нещо ново. Аз се превръщах във възрастен човек. У мене започнаха да растат някакви непознати до тогава и вълнуващи желания и стремления. Тъкмо по това време, по една щастлива случайност, се срещнах с Луис Шатук. Станахме с него приятели. Луис Шатук, без ни най-малко да бъде порочно момче, беше всъщност истински, но съвсем не много голям Дон Жуан. Сам той впрочем бе убеден, че е дълбоко развратен градски продукт. Аз пък съвсем не бях градски. Луис беше красив, изящен и постоянно се влюбваше в госпожици.
Да се влюбва беше за него интересно занятие, което изцяло го поглъщаше. Аз за госпожиците нямах дори понятие. До сега те съвсем не бяха ме интересували. Тази страна на живота бе минала покрай мене незабелязано. А когато веднъж Луис се сбугва набързо с мене на улицата и се доближи, вдигайки шапка, до някаква негова позната госпожица и тръгна заедно с нея, аз почувствах вълнение и завист. И на мене ми се прииска да поиграя тази игра. Хе, това е най-лесното нещо, каза Луис. Трябва само да ти намерим една госпожица. Но то е по-мъчно, отколкото изглежда на пръв поглед. Сега ще ви докажа това, макар че ще трябва да направя едно малко отстъпление. Луис не ходеше в къщите на познатите си момичета. У никой от тях той не беше ходил. Разбира се, и аз, съвсем чуж човек в този нов за мене свят, бях в същото положение. Освен това, нито Луис, нито аз имахме възможност да посещаваме танцовалните курсове и обществените вечеринки. А те бяха най-удобните места за завързване на познанства. Но ние нямахме пари за тази цел. Той беше ученик в една ковашка работилница и получаваше малко повече от мене. Двамата живеехме от дома си и плащахме на семействата за издръжката си. После трябваше да купуваме цигари, дрехи и обуща. След това ни оставаше за лични разходи една сума, която се движеше между 70 цента и 1 долар в седмицата. Ние събирахме капиталите си и ги деляхме поравно. По някой път целият остатък от общите пари отиваше в полза на единия от нас. Когато, например, той се впущаше в някоя голяма авантюра, нещо като разходка с някоя госпожица. Травай за Блеер парк, дотам и назад, тук погледнеш 20 цента хвъркнали. Ледено, две порции, 30 цента. Или някакви там тамали. Това струваше по-ефтино. 20 цента за двамата. Но мене малко ме тревожеше тази липса на пари. Презрението към парите, на което бях се научил от пиратите на Стриди, не ме напусна цял живот. В своята философия аз бях завършил пълен курс и винаги еднакво презирах парите, както в ония минути, когато ми не достигаха за нещо 10 цента, така и през времето, когато пръсках по десетки долари, за да черпя другарите си и разни хрантутници. Но по какъв начин да се намеря госпожица? Луис не можеше да ме заведе в някоя къща и там да ме представи на момичетата. Сам аз не се познавах с никоя. Своите госпожици пък Луис ревниво пазеше за себе си. Във всеки случай, самата природа на нещата не му позволяваше да ме отстъпи една от тях. Наистина, той понякога успяваше да придума някоя своя позната, да доведе някоя своя другарка, но тези другарки се оказваха само бледи копия, съвсем безцветни особи в сравнение с великолепните екземпляри на Луис. Ти ще трябва да действаш така, както съм действал на времето и аз, каза той най-после. Аз реших и си намерих момичета. Направи така и ти. И той ме научи как да постъпя. Не трябва да се забравя, че ние с Луис бяхме много зле от към парите. Ние трябваше всякак да се измъчваме, за да плащаме издръжката си и да пазим приличен вид. Срещахме се с него вечер, след работния ден, някъде на ъгъла или в малката бакалница в уличката. Единственото място, където се отбивахме. Там купувахме цигари, а понякога за 5 цента червенички. О да, Луис и аз гълтахме захарчета, без да се срамуваме колкото ни се искаше. За пиене не пиехме. Ни той, ни аз. Никога не влизахме в кръчма. Но да се върнем към момичетата. По съвет на Луис, аз трябваше да прибягна до най-първобитния способ. Да избера някоя, която ми се харесва и да се запозная с нея. Всяка вечер ние се разхождахме из улиците. Момичетата също се разхождаха на двойки.
но момичето, което се разхожда, не може да не поглежда момчето, което минава покрай него и му хвърля на криво погледи. До сега човек на средна възраст, където и да съм, в който и да било град или село, аз следя с опитно око на слаб играч тази мила невинна игра на момичетата и юношите, когато пролетта или лятото ги примамва навън по разходка. Лошото беше, че през този аркадски период на моя живот, аз, който бях минал през огън и вода, бях станал крайно срамежлив и скромен. Луис постоянно ме окоръжаваше. Но аз не познавах момичетата. Те ми изглеждаха, въпреки бързото ми озряване, незнайни таинствени същества. В критичния момент ми липсваше смелост и нахалство. Тогава Луис започна да ми показва как се прави това. Кръсноречив поглед, усмивка, малко смелост, свалени шапка, някоя дума, после колебание, хихикане, плахо вълнение и тук видиш работата готова. Луис се е запознал и ми прави знак да отида и аз да се представя. Но когато след това се разделяхме на двойки и се разхождахме заедно, кавалер с дама, аз забелязах, че Луис винаги вървеше с най-хубавичката, а на мене оставаше някоя куцичка. Разбира се, след цял ред опити, за които не струва да се говори, аз се научих да действам по-добре. Насъбраха се вече доста момичета, с които можех да се поздравявам и които се съгласяваха да се разхождат с мене вечер. Но любовта аз познах не отведнъж. Това прикарване на времето ме интересуваше и аз продължавах да му се отдавам. Мисълта за пиянство нито веднъж не ми дойде на ум. По-късно, когато се занимавах с обобщение от социологичен характер, понякога дълго се замислях над нашите любовни приключения с Луис. Но изобщо всичко това беше много хубаво, младежко и невинно. Пак тогава аз узнах една аксиома от общ характер, но по-скоро биологичен, отколкото социологичен, а именно, че важната дама и лекото момиче са сестрички. А скоро след това узнах, що е любов. Узнах цялата й прелест, целият й упоителен възторг. Тя още нямаше 16 години. Рокличката изтигаше само до горния край на обущата. Ние се намерихме един до друг в едно събрание на армията на спасението. Но тя не принадлежеше към армията. Не влизала в армията и лелята на Хеди, която седеше до нея от другата страна. Лели е дошла на гости от село, където по това време още не бе проникнала армията на спасението и се отбила за половин час от любопитство. А Луис седеше до мене и наблюдаваше. Според мене той само наблюдаваше. Хеди не беше от неговия тип. Ние седяхме мълком през този велик половин час, но през цялото време се споглеждахме плахо един друг. Няколко пъти срамежливите ни погледи се срещаха, но ние пак така срамежливо ги отмествахме на страна. Тя имаше тънко, продълговато лице. Кафявите очи бяха необикновенно красиви, а нослето й беше просто мечта, както и устните, нежни, леко капризни. Тя носеше баретка, а косите под нея струваше ми се, че никога не съм виждал такава красива осанка на коси ушатенка. Този половин час ме увери, че влюбването от пръв поглед съвсем не е мит. За жалост, Хеди и Лели си отидоха скоро, както ми се стори. Събранието изгуби за мене всякакъв интерес. Като почакахме за прилича няколко минути, ние с Луис също тръгнахме към изхода. Когато излизахме, една жена, която седеше в задните редове, ме позна. Тя стана и излезе след мене. За нея няма да говоря. Тя беше жена от моя кръг. Бях се запознал с нея отдавна на пристанището. Когато раниха Нелсън, той умря на нейните ръце. А тя знаеше, че аз бях единственият му приятел. Тя искаше да ми разправи за смъртта на Нелсън. И аз сам исках да чуя. И ето, аз прекрачих от новия живот в стария. Откъснах се от моята зараждаща се юношеска любов към малката шатенка с баретка и потънах в атмосферата на предишната, добре позната ми мрачна дивота.
Като изслушах разказа й, аз побързах да я оставя и почнах да търся Люис. Страхувах се, че съм загубил първата си любов, още що ме видях. Но на Люис в това отношение можеше човек да се облегне. Казвала се Хеди. Той ще узнае къде живее. Лафает минавала покрай работилницата, където работеше. Нещо повече. Той вече няколко пъти е виждал заедно с друга ученичка от същото училище, Рут. И най-после той ми съобщи, че Нита, от която винаги купувахме захарчета, била приятелка на Рут. Трябваше най-напред да отидем в дюкянчето и да придумам и Нита, да предаде на Рут една записка за Хейди. Ако тази работа може да се нареди, мене ми остава само да напиша записката. Така излезе всичко. Падна ми се случай да узнаеш, т.е. свиж да ни крадеш ком за половин час. Да изпитам цялото сладко безумие на юношеската любов. Има на света любов по-силна от нея, но няма нищо по-нежно от нея. Как ми е сладко да си спомням. Никога никое момиче не е имало по-срамежлив поклонник от мене, макар че така рано бях познал цялата кал на света и бях водил някога такъв бурен живот. Аз съвсем не познавах момичетата. Аз, когато бяха нарекли принц на пиратите на Стриди. Аз, който се впускам сам в света и живеех като възрастен мъж между възрастни мъже. Аз, който можех да управлявам гемия в мъгла и буря, да вляза в кой да е вертеп в крайморския квартал и да взема дейно участие във всяко започващо сбиване или с шик да поканя притезгяха всички, които намеря в кръчмата. Аз не знаех какво може да се говори, как трябва да се действа с тази тъничка жена, момиченце с къса рокличка, което не знаеше нищо за живота и незнанието на което в тази област можеше да се сравни само, аз така мислех, само с моето дълбоко знание. Помня как седяхме двама на пейката под звездното небе. Между нас имаше пространство не по-малко от цял фут. Ние седяхме наполовина обърнати един към друг, облегнати на гърба на пейката. Веднъж или дваш лактите ни се допряха, аз станих в блаженство. Говорих с нея и предпазливо избирах думите, да не би някак да оскърбя нежния и слух. Но през цялото време мъчително търсех да разбера какво очаква тя от мене. Какво може да очаква едно младо момиче от един юноша, който седи заедно с него на пейката и се мъчи да проникне в тайната на любовта? Какво ли трябва да направя? Дали трябва да я целуна? Дали тя иска да направя опит? Но ако очаква именно това, а аз не го направя, какво ли ще си помисли тя за мене? Ах, тя беше по-мъдра от мене. Сега знам това. Тази невинна жена, дете с къса рокличка. Тя се е срещала вече често с момичетата. Тя ми казваше, че и се харесвам с всички начини, които можеш да се позволи едно момиче. Тя сне ръкавиците си и ги държеше в ръка. Помня как, за да ми накаже на шега за нещо казано от мене, тя смело и непринудено започна да ми цапа по устните с ръкавиците. Нас малко не изгубих съзнание от възторг. По-чудесно усещане не съм изпитвал никога в живота си. Помня доли лекия парфюм, с който бяха намирисани ръкавиците й. Аз го вдъхвах, когато те се допираха до устните ми. И изведнъж ми обзе мъчителен размисъл и съмнение. Дали да грабна тази ръчичка, която размахва парфюмираните ръкавици, които току-що се допряха до устните ми? Ще се осмеля ли веднага да я целуна и пригърна през кръста? Ще се реша ли дори да седна по-близо до нея? Нищо не се осмелих да направя. Просто нищичко не направих. Само седях при нея и я обичах. Обичах я от цялата си душа. И този път се разделихме без целувка. Помня, когато я целунах най-първо, беше друг път, пак вечер, на раздяла. Велик миг беше то, когато най-после се окуражих и реших. Изобщо ние с нея се виждахме крадишком. Само 12 пъти.
и разминихме не повече от 10 целувки. Юношески целувки, кратки, невинни, които вселяват у самите нас учудване. Никога не ходихме заедно, дори на утренен концерт. Един път изядохме за 5 цента захарчета, но аз твърдо вярвах, че тя ме обича. Знам, че аз безусловно я обичах. Повече от година мечтаях за нея и споменът за нея, и сега ми е много скъп.